много собствените искат паркинг, с изсичане на всички дървета и унищожение на площадка, другите искат площадка, без възможности за паркиране, нали? Това са двата полюса на всяко едно междублоково пространство. Площадка ще бъде изградена. Благодарим на инженер Тотев за възможността да ни финансира през рамковото му споразумение на голяма община, за да може тук наистина да има една хубава съвременна детска площадка, тъй като знаете, към декември 2018 всички стари съоръжения, всички стари детски площадки трябва да бъдат демонтирани от общините, като по този начин ще дадем възможност в този подрайон на Централен да има едно модерно и безопасно съоръжение, където децата да играят на воля, да викат, да шпореят и наистина да растат щастливи.